На пряката линия, макар и дистанционно, ми гостува Андрей Стойчев, основател и изпълнителен директор на RockSure. Привет, Андрей, чуваме ли се? Привет, здравейте! Чуваме се и се виждаме, макар и дистанционно. Връзката изглежда добра. Ами знам, че тая седмица топ новината, която пазарите очакваха и следят с повишено внимание, обявлението от ФЕД, че Федералния резерв намалява с 15 милиарда долара месечно покупките на активи. Какво точно означава това и как го приема пазарът? Пазара като цяло го прие, ако не почти спокойно, даже беше по-скоро положително и в интерес на истината беше напълно очаквано това решение на ФЕД. Всъщност последните години все по-скучни и по-скучни стават тези събрания, въпреки че всички как гледаме много внимателно какво се случва всеки месец по време на тези сбирки, но така очакваните действия са в пъти повече, отколкото неочакваните. Така намаляване на под една или друга форма вливането на ликвидност се беше очаквано. Първо с оглед на това, че определено икономиката след шока от COVID-19 се възстановява или даже може да кажем, че практически се възстанови. И второ, на база на всички тия събития, които се случиха последните две години, инфлацията не само, че стигна желаните нива, ами ги подмина и започва да пък от друга страна да притеснява да притеснява с високите си нива. Така че това постепенно намаляване на покупките на първо време с 15 милиарда на месец е напълно очаквано. И дори това, което казаха, че плана е това да приключи, целият този процес да приключи средата на следващата година и от тогава да започнат вече да мислят за промяна на лихвения процент. Смятам, че и това също беше очаквано и не случайно така го поднесаха на широката публика. Но въпреки това, аз си мисля, че скоро ще видим изненада в тази посока, но да видим кога ще бъде тя. Смятате, че може да има промяна на лихвите много преди средата на следващата година, нищо, че ФЕД са казали друго? Да, то няма да е за първи път, когато техните намерения се променят, тъй като те винаги остават въртичка при равни други условия или при така представените данни и получаваните данни последните месеци, но с оглед на темпа, който се развива и инфлационните процеси и така и възстановяването и по-скоро големите флуктуации по отношение на COVID-19, мисля, че нещата ще се променят доста по-бързо, отколкото те на пръв поглед предвиждат. Почти съм сигурен, че те това някъде между редовете са го заложили, че са готови по-рано да действат. Така, особено че ако инфлацията продължи да расте. Именно, да, това е основният проблем за момента, така че няма да се изненадам в първото тримесечие на следващата година вече да имаме малко по-сериозни движения по отношение на лихвите на ФЕД и съответно това пък да размърда и останалите големи централни банки, пък и дори така финансовите пазари, но да видим. Това какво би означавало за финансовите пазари като стратегия на инвеститорите? Ами, значи, колкото по-скъпи стават парите, т.е. като качват лихвите, съответно те стават по-скъпи, защото ще ти носят повече приход от лихви, съответно апетита към по-високорисковите активи започва да намалява и започват тия пари да се насочват към други такива активи, които да носят по-висока доходност, така че при всички случаи малко охлаждане на ентусиазма на капиталовите пазари, то от много гледни точки няма да е зле, но пък, както сме свикнали да наблюдаваме последните години, такива едни индикации за покачване на лихвите и дори предприемане директно на мерки, пък от друга страна означава, че икономиката се възстановява, че всичко е наред, че дори така е по-добре от очакваното, което пък от друга страна пазарите могат да го интерпретират като пак положителен знак и да продължават да търсят така по-високи рисковите инвестиции. Така че
Не е задължително винаги сценария, който е с покачване на лихви и така корекция или охлаждане на ентусиазма на, на водещите пазари. Не винаги, нали, може да се случи това, но това е по принцип практическата постановка за, за един такъв ход. Ясно. А иначе тая седмица индексите как изглеждат? Какво се случва с акциите? Всичко изглежда, въпреки че дори и освен на решенията на Федералния резерв, нали, продължават да излизат отчети на компаниите в щатите за последните три месечия. Всичко изглежда повече от добре на фона на това какво се случи в световната икономика последните години и половина-две. Данните и резултатите са повече от добри. Разбира се, вижда се един дисбаланс и един така крайно недостатъчни различни компоненти за, за различни индустрии, което създава малко проблем в едни компании или в други, но пък това за пореден път доказва свръхтърсенето, което, което наблюдаваме. Въпреки това, пазарите се чувстват доста комфортно, продължават бавно и славно да бележат все нови и нови върхове, особено пазарите в, в щатите. Технологичните компании също се чувстват добре, индустриалните абсолютно. Компаниите, които инвестират в различни ценни метали или пък индустриални суровини, също бележат ръстове, тъй като знаете, че в момента на всички пазари индустриалните метали, всякакви други такива комодитис, така да се каже, растат, бележат ръстове, което неминуемо се така отразява и на, на акциите на компаниите, които се занимават с това. Виждате, че петрола достигна нива, които не бяхме виждали последните години. Така че нещата изглеждат все по-добре и по-добре. И точно поради тази причина смятам, че лихвите няма да се задържат на тези нива чак до следващото лято, така да се каже. По-скоро ми се струва, че пролета ще има по-сериозни раздвижване. Андрея, доколко четвъртата вълна на COVID и това, че болестта започна отново силно да се разпространява в цяла Европа, или повече в Източна Европа и тук при нас, но, но и в Западна Европа имат проблем сериозен с COVID, вероятно и в Штатите, там не знам какво става в момента, но доколко това се отчита на пазара и разтревожени ли са инвеститорите? Това ми е много болна тема, честно казано. В интерес на истината, имайки така от първо лице поглед на събитията в Западна Европа, по-конкретно в Германия и във Франция, смятам, че там така наречената четвърта вълна, ако не незабележима, то е почти равно на, на, на незабележима. Честно казано, от мерките, които бяхме свикнали да виждаме и да спазваме и да така да се съобразяваме последната година, почти нищо не остана от тях. При положение, че над 80-85% от хората в Западна Европа са вакцинирани и случаите наистина са много малко в сравнение с примерно България или пък Румъния, където нещата хич не изглеждат добре. Наистина за вируса все по-малко и по-малко се го говори. Сега, нали, това е много дълга и такава болезнена тема, но ако извадиме ситуацията в контекста на финансовите пазари, мисля, че тези неща, които аз забелязвам, те са отразени вече доста давни в цената на активите, т.е. не случайно пазара продължава да се качва, тъй като пандемията в голяма част от света, въпреки че, разбира се, случаите се увеличават, но пък за сметка на това постъпилите в болница намаляват, в интензивно отделение още по-малко, смъртните случаи за щастие намаляват, така че смятам, че пандемията навлиза в етап на овладяване и по-скоро така един рутинен вирус, който дано да е досадно, така, дано да е така, макар че от Световната здравна организация други сигнали идват, от Китай също идват други сигнали, там заключват, макар че за малко случаи става дума все още, но ами, затварят цели градове и цели провинции. Световната здравна организация за мен лично се компрометира още в началото на, на пандемията, когато
нали, за функцията, и която би следвало да бъде, се оказа абсолютно безполезна. А пък вече за данните от Китай, там отдавна съм си казал мнението, че всъщност тези данни, които достигат до нас, до каква степен може да им се вярва и какви нули има, повече или по-малко, един Господ знае. Така е, да. Андрей, петрола го споменахме мимоходом, че сме видели стойности, които последните години не познавахме, но той като че ли тръгна да се поохлажда леко и в момента има един сблъсък между Съединените щати и ОПЕК. Американците искат повече количества на пазара. ОПЕК се наслаждават на високата цена. Как очаквате, че ще се развият събитията тук? Ами, най-трудният, много пъти съм казал, че това е най-трудният инструмент и актив, който може да анализираме и да прогнозираме, с оглед на това, че се движи изключително само от фундамента, който се заражда между големите играчи на пазара. Да, тези нива от около 80-85 долара определено са доста така комфортна зона за производителите на петрол. От друга страна пък за така останалите по-скоро консуматори на петрол, първо не им се вижда кой знае колко добра цена, но пък от друга страна могат да почнат да произвеждат петрол по алтернативните начини. Както знаете, в щатите имат доста развита технология в тази посока, която по принцип е скъпа, но вече на тези цени става да е рентабилна. И мисля, че една от причините да се стабилизира цената в тези нива е, че се намира по някакъв начин баланс между цената, различните алтернативни начини за добиване на петрол и всъщност така съгласието и постигнатата договорка за количества от ОПЕК и страните в периферията. Така че мисля, че пика на петрола е почти достигнат, ако не е напълно достигнат, но пък от друга страна съмнявам, че цената ще поевтине. Ако включим и към това и инфлацията, която натиска не само цената на петрола, а и на останалите природни ресурси. И тук се говори много и за газ, и метан, и всички останали така ресурси. Смятам, че така нивата, които са в момента, ще ги наблюдаваме поне още няколко месеца или поне за зимния период, пък след това пролета, с оглед и на другите събития, вече нещата могат да се променят. Добре, и през златото да минем там, какво се случва? Безкрайно спокойно е златото. В един много тесен рейндж се движи в рамките на 50-100 долара, което обикновено не е така типично за него. Аз продължавам да оставам много позитивен за златото, въпреки че месеци наред то седи в един такъв рейндж, в който който и да е инвеститор започва да търси алтернативни методи за докарване на доходност, тъй като от златото почти нищо не може да се изкара. Пък през това време, ако някой би инвестирал в тези модерни коин продукти, така да се каже, е могъл да направи доста пари, така че определено има какво да даде още златото на инвеститорите. Мисля, че импулса, който би дал засиления долар с покачване на лихвите, може също да раздвижи и златото, така че за добро или за лошо не очаквам до края на тази година, пък дори началото на следващата, да има кой знае какви колебания в едната или в другата посока на цената, но ставам позитивен по отношение на едно малко по-далечно бъдеще покачване на ценния метал. Говори за златото и за среброто, тъй като те върват винаги ръка за ръка. А вие не случайно споменахте така наречените coin продукти, защото те в някаква степен изземват територия от златото. Инвеститорите се насочват към тях и като защита срещу инфлация и прочие. Но там какво става? Къде са биткоин и етер? Да, аз ги споменавам, тъй като те все повече и повече залягат в различни инвестиционни портфолиа, които виждаме. Така с появата на първия
голям ETF, който инвестира напълно и само в биткоин, също се раздвижиха нещата и то на американските борси. Така че това също допринесе до стабилизиране, дори за покачване на нивата. Пак сме в така подножието или направо на върха на цената на биткоин, на етериум и на останалите така водещи дигитални валути. Определено там все още като че ли нещата не са завършили по отношение на следващия цикъл на покачване, така че ако ставам позитивен за златото, за криптовалутите оставам дори по-позитивен и то всъщност се вижда и по отношение на покачване на цените последните месеци, въпреки дълбоката корекция, която видяхме, но за такъв пазар това е съвсем нормално. А иначе по отношение на това, че се местят някакви активи от златото криптовалутите, не смятам, че е чак такова местене, тъй като все още криптовалутите имат много хляб да ядат, за да могат да привлекат още по-свежи ресурси, които, разбира се, във времето при всички случаи ще се появат, ако нещата се запазят с този темп, което пък от друга страна ще води и до още по-сериозно поскъпване на тия инструменти. Ами добре, благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се и бъдете здрав. Желая успех!